Появи. Здравейте, приятели! Здравейте, свободни граждани! Аз не мога да кажа много за съдебната реформа, освен това, че вярвам, че тя е най-важното нещо, което трябва да се случи в България, за да продължим напред, за да имаме развитие, за да не решаваме демографски проблеми. Нали, сега една от тезите е, че ще решим, служебното правителство трябва да реши демографския проблем. Или следващото правителство. Това естествено просто не е възможно. За да се реши демографския проблем, трябва първо да направим така, че нито един човек в България да не си помисля да напуска България. И едва след това има смисъл да се бориме за следващите стъпки, как да върнем хората, които са напуснали България и как в България да се раждат повече деца. Но това е нещо, което политиците естествено няма да ни кажат, защото те са едни магиосници, които застават пред нас по телевизиите и обещават чудеса как за 800 дни, как за 100 дни реалността около нас по магически начин ще се промени. И аз наистина ще стъпя и на думите и на Методи Лалов и на Стела, нали, че всъщност основата е гражданското общество, участието на всеки един от нас. И аз тук пред себе си виждам наистина свободни хора, които вярвам, че са осъзнали. Много хора казват, абе какъв е смисъла да ходим на тия протести? Защо ИПВ прави протести всяка сряда? И те много повечето хора, които ме питат този въпрос директно, нали се изненадат от моя отговор. Това не са протести. Това са общи действия на граждани за промяна. Да, промяната... Тя не няма да в законите и в Конституцията няма да се случи на площада в съдебната палата. Но промяната, за да се случи в Конституцията, ние първо трябва да излъчиме такова мнозинство, такива представители, които да могат да наложат тази промяна. И истината е, че в този парламент, макар че вече имаме наистина силна група от граждани и депутати, които са готови да се борят за това, как се казва, бой до дупка, те все още са малцинство. Това е реалността. И това е резултат до някъде от нашите общи, слабите ни общи действия. Общи действия не се получават само с гледане на телевизори, ходене на избори веднъж на 4 или дори на 3 месеца. Общи действия, за общи действия във всяка една сфера, нали, независимо дали говорим за бизнес, дали говорим за образование, или каквото и да е друго, общи действия означава организация и воля за участие. И това е което аз наистина, това е моето послание към всеки един от вас, че като свободни граждани ние трябва наистина да отделим необходимото време и усилие да участваме в тези организации, за да може в партиите да влизат, партиите са най-висшата гражданска организация. Но в България, тъй като ние сме едно посттоталитарно общество, в главите на повечето от нас, включително и на самия мене, за мен партията до дълго години беше една мръсна дума. Нали? Това вече трябва да се промени. Трябва да осъзнаем, че в партиите трябва да има хора, които са наистина достойни граждански представители. Това трябва да го осъзнаят и самите партии. Защото е абсурдно, нали, те да бъдат едни затворени организации, които съществуват само за себе си и за изборите, и за листите, които правят по време на изборите. Затова е време наистина гражданите с контрола и с участието, което ние можем да направим, участвайки в такива събития, като събитията на ИПВ, където говорим за наистина най-важната промяна, да се организираме и с малки, но постепенни общи действия да направим истинската промяна. И аз вярвам, че това вече се случва. Но то трябва да се случи в такъв мащаб, че промяната да не може да бъде заобиколима. Сега виждаме какво става в Народното събрание. Надяваме се, че ГЕРБ, ДПС и някаква част от БСП ще, на един вид, помогнат на съдебната реформа. Или айде да кажем ДПС и БСП. Дали е възможно? Не знам. Надявам се. Но дори да не стане, всички ние трябва да научим този важен урок, че нашите общи действия са пътя за промяна, нашия натиск и участие. Благодаря на всички!